Слово и добре дошли в новият клип, който ще е наистина доста популярен чалендж. Падате лава или да фори слава чалендж. Това предизвикателство е съставено от като ти каже някой пример до падате лава и изборява секунди от 5 до 1 и ако не се качиш някъде на високо място, умираш и така губиш играта, така че наслаждавайте се, наистина доста се помъчихме за този клип, благодаря на специални благодарности на Валентин Георгиев за цялото отделено време и приятно гледане. 5, 4, 3, 2, 1. Ами падате лава, 5, 4, 3, 2, 1, умре пак. 4, 3, 2, 1, е бати. Ами падате лава, 5, 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Падате лава, 5, 4, 3, 2, 1. Охо, умре, умре, умре. Опа, умре. 4, 3, 2, 1. Ами падате лава, 5, 4, 3, 2, 1. Умре, този път умре. 3, 2, 1. Боби, падате лава, 5, 4, 3, 2, 1. Умре, умре, умре. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Падате лава, 5, 4, 3, 2, 1. Падате лава, 5, 4, 3, 2, няма защо да бря. Боби, падате лава, 5, 4, 3, 2, 1. Чакай да видим къде се е стопил сега. Падате лава, 5, 4, 3, 2, 1. Браво, бе. 5, 4, 3, 2, 1. Браво. Боби се справи. 5, 4, 3, 2, 1. Умре, Боби, умре, умре. О, е, е, е. Ето, вижте го.